Слабост, а за такси то удоволствие да се кара. О, я изгас. Учебният ви автомобил е Ford, всъщност модела преди този. Бихте ли се насочили към новия Ford Focus? Да, разбира се. Ford се доказал отдавна, че не прави добри автомобили. Надявам се и този, който пробва в момента да е такъв. Вау, 6, 5, 4, 3, това не е загледане. Ще ви кажа. Вау, излита. Излитаме. Чакай така да изпробвам малко. Да, много върви това. Но една кола не трябва само да върви, тя трябва да спира, а това спира, да. Да. Двигателя е на 100% дизел. Бензин е това. Бензин. Аз мисля, че бензин. Не съм много сигурен, но поне работи като бензин. Уау, това самолет бе. Това си е самолет, добрал. Бензинът е клад. 1,6 може би мотор или 8, не повече. Мисля, че 1600. Според мен, трябва да е 1620 дата за този автомобил. Малко... Явно технологията са напреднали доста. 1000 кубика? 1000 кубика, да. Не мога да бъде. Не мога да бъде. Добре, за 1000 кубика... Моля? 1000 кубика един мотоциклет ли? Мисля, че не съм сигурен. 120 кони. Еднолитров двигател, 3 цилиндра, 125 кони. Тя е скоростна. Какво усещането ви сега, след като вече знаете, че... Изненадан съм. В момента се движим с 100 км и колата почти не се усеща, че е 100 км. По нищо не усещам, че управлявам автомобил с 3 цилиндъра, сега от 1000 кубика и то с 3 цилиндъра, доста изненадващо. А ако нека ми го разказваш, нямаше да го повярвам. 3 цилиндров Ford, бензин. Това е инвестиционен двигател. Опа, и угасна. Предполагам, че тази има система, която контролира това нещо, тъй като натиснах съединителя и тя отново потегли. Всъщност това е старт-стоп системата на Ford. Новия Focus спира автоматично, за да пести гориво на светофари. Това е много добро. Това е за пръв път го чувам. Ей, това гасене направо го убива. Убива в добри смисъл. Да. Много бързо гасне и много бързо пали. Е, супер. Не, това е най-вече екологично съображение, може би заради там емисиите на въглероден двуокис, така нататък, заради околната среда и нещо такова, сигурно. Освен това пести горил. А, доста очудващо. Моментния разход показва 4. Да. Тя е много икономична. Ако наистина това е вярно, което показва, тя ако се въведе за таксиметров автомобил, тя не трябва да... Защото при нас, нали, слагаме газ, метан, по-ефтино гориво, че много караме. Днеска 200 км да минеме в града. Доста изненадващо. Но приятно изненадващо. Между 4 и 8 и 5. Среден разход. Бензин. Да, бензин. Браво. Много интересно. Не съм го чел дори по научните списания. Звучи страхотно. Знам, че дизел автомобили ги правят много икономични, но за бензина не съм чул закон. Бензино със сърце на дизел. Страхотно е. Удобството е страхотно. Вулана удобен, страхотен е.
Чувствам се като в капсула за тега космическа малка, като на видеоигра. Много комфортно. Точно такова усещане, като е видеоигра. Първо, ме впечатли външния вид. Вътре също ми допада много. Има и гласови команди, освен круиз контрола и другите неща, управление на телефона. Първото, което ми направи впечатление, много удобната седалка. Значи тя ме прегърнала точно по тялото. Аз като го бях в началото ми, като ми бях казвам, то стори ми се мъничък. Той въобще не изглежда да е мъничък, но място е много комфортно. Чувствам се като създател. И така ми се връща някакси. Желая да карам, да го настъпвам. Обаче, това аз не мога да повярвам, че три цилиндра такова. Интересно как си извадили 100 конски сили от това нещо. Дори 125. Това по да не говорим, а не? Просто не мога да повярвам, че тази кола е 3 цилиндрова. Просто такъв раз на този автомобил, това е доста пъгъв автомобил. Но този модел бях изненадан, че е еднолитров, че разполага с тази мощност. Поне така обвен, така тайнствено, смисли да не биде някакъв хибрид. Да има нещо, я водородни клетки, я акумулатори, я нещо подобно. Но това с тук за изгасването направо ме сбърка. Не знаеш, че го има на живо. Честно го само по списанието. Стига само поддръжката. Не знам какви са цените на частите, консумативите. Предвид факта, че е бензинова, излиза по-евтино. Да, и остават пари за частите. Горивото. Колко по-караш, толкова по-икономисваш.